Какво става, приятелчета? Аз съм Валко Ангелов и днес ще поговорим за Чадор и Иван Геймс. Нали, първо те ме хейтиха, че съм си правил фейк профили от на баба си, дядо си, майка си, баща си профили. Но баба ми, Бог да прости, тя е починала, а дядо ми има телефон, който е с копчета. И аз тогава бях на село, майка ми, баща ми не бяха там и не можех да направя фейк профили. И защо си правя фейк профили? Аз искам моите абонати да са честни и така. Пак моят телефон нямаше интернет, защото бях навишил лимита. Но сега започвам с Чадор. Той си правил фейк профили, но не е казвал, защото де да знам защо не е казвал, че той има фейк профили. Иван Геймс и той има фейк профили, но и ще стигнем и до него. Първо Теодор се прави на шеф голям, но не е такъв. И мисля, че е разкрил нещо, но нищо не е разкрил. Защото ние с Юли имаме много тайни, но няма да кажем никакви тайни, защото така, просто така, няма да кажем никакви тайни. И така. И сега да започнем с Иван. Иван беше ми споделил, когато бяхме приятели, че баба му гато отиде от тях, той ще вземе нейния телефон и ще направи фейк профили. Аз казах окей. И той каза, че не е правил фейк профили, значи е излъгал. Така че и той има фейк профили. И сега да започнем с цялата история, която беше станала. Аз и Вортекон, а не Вортекан, т.е. Юли, играхме Майнкрафт и Теодор, и той играе. И ние си правим, нали, къщата, и аз правя арест, нали, на къщата. И Вортекон ми вика, че Теодор прави долу къща. И аз викам, окей. Аз отивам да го видим и той вика, добре, аз отивам да го видим и ние чуваме, нали, и той Теодор почна да удря Вортекон и аз почнах и аз да го удрям на Теодор, защото удря Вортекон. Се казвам Юли, защото ми е по-лесно. Допосле ми се обажда и вика, че ние сме щупили рафта. Ние викаме, не знам за какъв рафт говориш и такива работи, защото не сме щупили нищо. Той на него ние ще сме щупили, но не ние, а някой друг и почва да ни обижда. И вика, айде край, ние свършихме приятелството до тук и аз казвам, окей, айде, ти само командваш, такива, защото той направо командваше. И викаше, че съм по-малък от него. И така, това беше историята. После беше казал нещо на Иван Геймс, преди това беше казал нещо на Иван Геймс, което аз съм казал за Иван Геймс, но не е вярно. И Иван Геймс ми се сърди, но аз не се сърдя на Иван, защото той нищо не е направил на мене, ами по-скоро Теодор го настроя срещу мене. И така, просто това е. И нали Иван Геймс вика, че ако е бил до мене, щял да ме удари. Но няма да каже точно те, защото е заяк. Нали, да не се разправям, защото съм пъзло. Те казаха, че съм пъзло и лъжец. Ама не съм лъжец, нито пъзло. Което тук Иван направо се го заселява на семената и се види какво ни. А при Теодор ми на една плюмка кръв. Така че... Но... Да не се правя на голям побойник, защото съм стъкъл пъзло. Както викат нашите журналисти, такива, как да ги нарека, от Хорешо, които търсят следи. И Теодор мисли, че нещо е намерил, но нищо не е разкрил или намерил. Патреш не е канал на мен, нито на Юли. Ами аз и Валето БГ1 бяхме го намерили в информационни технологии и се обвинахме за мене, за Вортекон, т.е. за Юли и за Валето БГ1 и за други ютубъри. Така че не е на никой, някой дете го е направил, не е мой, нито на никой не знам на кого е. Така че
Просто Теодора спре с тя работа, защото не се получават. Се разкривате хейтъри. Са хейтите хейтъри. Че е много умно. Ама... Така е. Окей. И това ще бъде от този епизод. Ако ви харесва, може да лайкнете, да се абонирате, ако не сте се абонирали за мен. Може да ме последвате в страниците ми и да се абонирате за Вортикон и другите ми приятели. Сега аз бях Владко Тангов.